Здравейте отново с въпросите на нашата електронна поща, скъпи приятели. Алекс Митанов се интересува от 3D принтер технологията, която Ферари използва напоследък във Формула 1. Какви са нейните предимства и общо взето малко повече информация за тези детайли, които Ферари започна да прави по тази технология. Става дума наистина за един нов етап в развитието изобщо на машиностроенето, бих казал. Ферари започна да изгражда метални компоненти с 3D технология, нещо, което не се случваше в миналото. Започна да се опитва с тези напълно различни нови методи, може би не знам как да ги опишем, по-скоро човек трябва да потърси малко повече информация за това как точно се образува даден елемент с 3D технология. Идеята е, че се получава много по-лека структура с завидна здравина. Всичко може да се проверява в хода на самия технологичен процес и се работи много по-ефективно и от гледна точка на бързината на създаването на някои компоненти. В Формула 1 започна да се работи с 3D технология, с 3D принтери преди 15-ти години, но първо само с неметални компоненти. Започнаха примерно да се изграждат върху част от машините в предприятията, кутиите за спирачките, и те отиваха директно от машините на следващото състезание, без да се правят от карбон, просто защото те не носят никакво усилие, а трябваше просто да бъдат направени с определена форма. И тази форма се правеше още преди повече от 10 години върху подобни машини. При металите не е така, всичко след това се обработва, но идеята е идентична, да се произвежда изключително бързо, изключително прецизно всеки един компонент и да се интегрира в автомобилите. Честно казано, аз не съм сигурен, че Ферари, така както се говорише и пишеше напоследък, примерно използваха 3D технология при буталата. Те идват от малета или иначе, но нямам 100% сигурна информация, че това е така в момента. Други компоненти, да, но все още няма конкретика. Сигурно се използват в задвижващите системи и тези технологии, но все още някакси остават малко страни. Ако имаме някаква по-точна информация, със сигурност я споделим с вас, най-вероятно на страниците на списанието, така както се случва с повечето подобни технологии. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем заедно с следващи подобни въпроси, които изпращате на нашата електронна поща.